Здравейте! Представям ви промо пакета, който на мен лично ми е любим този месец, а именно цели 3 опаковки Aloe Fresh и пробиотик Bifidus като подарък. За какво е подходящ Aloe Fresh? Aloe Fresh е подходящ за хора, които имат запек, подуване на стомаха, тежест, болки, колит, хемороиди, които имат лошо храносмилане, които ходят до тоалетната, макар и всеки ден трудно. Тази програма от 3 опаковки е за 3 месеца дълбок детокс на дебелото черво, като същевременно има и подходящи бифидус бактерии, които стигат за 50 дни. Така че с този супер изгоден промо пакет вие реално ще си набавите 3 месеца супер грижа за вашето дебело черво и долната част на храносмилателния си тракт. Всяка капсулка от това Aloe Fresh съдържа храносмилателни ензими, съдържа пробиотика цидофилус вътре, има корен от репе и джинджифил и други билки, които спомагат изключително регулирано да е изхождането. Тоест, тук не говорим за агресивно изхождане, като разстройство, диария, с болки в стомаха. Всичко се случва изключително регулирано. Храним с добри бактерии нашите черва и изчистваме всички шлаки от дебелото черво, защото то може да има задържани 15 кг. 15 кг шлаки и мръсотия по себе си. Дори да имате всекидневно изхождане. За да поръчате своя пакет, за да ви разясня повече за продуктите, за безплатна консултация и въпроси, пишете ми на лични или ми се обадете по телефона, който ще оставя в коментар. Пожелавам ви прекрасен ден!